Здравейте, аз съм Кристиян Сотиров от Upgrade BG и днес ще ви разкажа малко повече за нашата дейност. Здравейте, аз съм Димитър Шалявски. Заедно с Кристиян направихме Upgrade BG, за да апгрейдваме всичко, до което се докосне. Има места, които просто ги виждаш и има такива, които като влезеш и атмосферата те грабва. В Upgrade BG се занимаваме с слайд дизайн и с техническа реализация на проекта. Направата на един куб стартира, като се вземат реални размери, височини, дължини и дълбочини на пространството. Започваме да избираме модели, осветления и видове, които да са подходящи за височината на мястото и за ефекта, който искаме да постигнем, според зависи какъв стил е насочено заведението и каква атмосфера трябва да има в него. Много важно нещо за собствениците на заведение. Не е необходимо всеки път да се купуват най-големите устройства, най-мощните устройства, за да показваме ефект. Понякога този ефект може да се окаже дефект. Понеже в зависимост от помещението, някои устройства не могат да разгърнат потенциала си. При изграждането на самия 3D проект, това, което правим е, че всъщност може да видите проекта готов преди да направите голямата инвестиция. След като вземем размерите на заведението, в 3D проекта се налагат реалните устройства, които всъщност ще бъдат монтирани. По този начин инвеститора може да види по какъв начин ще изглеждат, ще светят и ще са разположени в самото пространство главите. Upgrade BG, заедно с дизайнерите, които правят обектите, интегрираме и LED екрани. В момента целият свят е много модерно да се прави един микс LED екрани и Moving Head устройства. Виждаме и в съседна Гърция, Турция, Румъния, навсякъде. За всеки един проект внимателно избираме видовете устройства, които да използваме. Редовно се информираме за най-новите тенденции в светлината, в дизайна и в клубния бизнес из целия свят. От Ибиза до Азия и до Америка включително. Моделите, които сме избрали в клуба, са подбрани по начин, по който да допринасят за стила на музика, който се пуска тук. В клуба са поставени няколко различни акцента, като Retro Force моделите, които за първ път всъщност в клуб се използват в София, в клуб Bedroom Premium. Също така разполагаме и с 7x40 BI LED, който се води хибридно устройство между лош и BIM. След като приключи основната концепция и анализ на клуба, започваме с реалната аранжировка, разположение на DJ, танцорки, бар и какъв вид устройства да сложим. При приключване на основния проект, чисто като 2D, започват визуализации и симулации на помещението в реално време с софтуерите, които използваме. Предният етап, който продължава, е изграждане и монтаж на абсолютно цялата инсталация. Добре дошли в Далан Ексклузив, най-бруталния клуб в Източна Европа. С повече от 284 бима, брутално! За да сме в част новите тенденции, ние ходим по технологични изложения, на които намираме моделите и иновациите, от които се интересуваме. По този начин ние сме готови да предоставим най-доброто и най-новото на пазара. Далан Ексклузив е мястото, където технологиите, дизайна и приятното преживяване се срещат, обединяйки се в едно невероятно шоу, визуално и ментално.